никога в живота ми не ми се е случвало да си кажа, ето сега е перфектният момент. Никога обстоятелствата не са добре. Винаги си мислим, добре, когато стане Хикс, ще ми е по-удобно. Ето, сега, когато почна работа, ще ми е по-удобно, ще имам повече пари. Обаче пък тогава нямам време. И си казвам, ама сега пък нямам време. Когато ме повишат на друга позиция и имам повече свободно време, тогава вече ще направя стъпката. Ама не, всъщност, когато пък ме повишат, тогава вече имам много отговорности, много стрес, прибирам съм, много съм смазан, той тогава не е добрият момент. След това пък намирам си жена, ражда ми се дете, ама аз вече имам много ангажименти, имам много рискове, не мога сега да поема риск, защото какво ще стане с жена ми, с детето ми. И така ви минава живота, бе, хора. И реално никога обстоятелствата не са перфектни. Въпросът е, можем ли да направим това, което се изисква от нас в обстоятелствата, в които сме? Искаме ли да го направим? Ако отговор е да, ние ще намериме начин. Мога да ви кажа, че първото обучение, така по-скъпо, което инвестирах в него, беше 8000 лева преди няколко години, вече 3-4 години. Говоря по-скъпото. Тогава още си работех не, преди повече време било, значи не знам точно, но работех още в полицията и нямах никакви пари. Никакви. Говориме никакви спестения. Аз имам 1200 лева заплата. Разбирате? 1200 лева. И това, което се случва тогава, е, че в момента, в който аз искам да се включва в обучението, отивам при баща ми и му казвам, виж, от супер много време се интересувам от бизнес вече, нищо не съм предприел като крачки, искам да направя нещо. Искам да вляза в това обучение, изглежда ми добро, ще бъда сериозен, обещавам ти. Ще ми дадеш ли парите? Той тогава, примерно, да е имал спестени, да не спекулирам, ама не е имал много повече спестени. И той е бил на заплата цял живот. Майка ми също, т.е. не са имали някакво финансово състояние. И тогава му казах, обещавам ти мъжката, стискам ти ръка, че това нещо ще бъде най-добрата инвестиция, която си направил в мене. Каквото зависи от мене, дори да не се получи, обещавам ти, че аз ще дам 100% от себе си. Това майка ми отказа. Майка ми каза категорично, не, никакъв шанс, абсурд, къде ще даваме такива пари за обучение, няма шанс. Така нататък. Баща ми седна с мене, мъжката, сигурен си, че си сериозен, имам ти доверие, доверявам ти са, в очите се погледнахме, стиснахме си ръцете, даде ми парите, влязох в програмата и 25-та година бизнесът ми е направил 2 милиона лева. Начин има. Винаги има начин. Ако сме достатъчно мотивирани и ако сме достатъчно готови да действаме. Сега някой да ми обяснява, че не може да намери 2 часа на ден за нещо, което му е толкова важно, да ми обяснява, че не може да намери дори финансите за нещо, което му е толкова важно. Сега ще ви дам друг пример. Ако не дай си Боже, ще дам гаден пример, защото това е нещо, което ми дойде първоначално на ум, но когато наш близък се разболее от нещо много кофти или пък претърпи някаква катастрофа или нещо, да чукна на дърво, не пожелавам на никой да му се случва, но на мен ми се е случвало. И когато това нещо стане, намираме ли пари? Намираме. Дори да ги нямаме. Следователно, не е въпросът дали имаме сега финансите, не е въпросът дали имаме готов кеш, който веднага да използваме. Въпросът е колко ни е важно нещото. Защото ако нещо наистина ни е важно, наистина искаме да го направим, ние ще намерим възможност. Тук не става въпрос за ресурсите, които имаме, а как разполагаме с това, което имаме. И мога да ви кажа, че тъй като преди години, мисля, че 2012 беше, 2011, май 12, баща ми катастрофира изключително тежко. Изключително тежко. Говорим, че имаше възможност за оставане за инвалид и така нататък. Трябваше да се направи операция на щупен гръбначен прешен и така нататък. По време на работа, по време на изпълнявайки служебните си задължения, ужасна катастрофа с автомобил в дърво. Тогава ние нямаме пари. Никакви. Трябваше веднага да се извадят няколко хиляди лева, не бяха малко, не си спомням вече, аз съм бил малък тогава, но не си спомням вече, трябваше да намериме пари за тази операция, защото тя трябваше да се направи на секундата. Познайте дали сме намерили. Да, после как сме ги връщали, какво сме правили, това е друг въпрос, но когато нещо е важно, ние намираме възможност. И сега не ви казвам, че вие трябва да намирате възможност за програмата. Вие трябва да се научите да намирате възможност за нещата, които са важни за вас. И ако програмата не е нещо такова, няма проблем. Не ви се сърдя. Но, щом сте тук 4 часа,
и повече и половина, ами има някаква причина. Има някаква причина и тази причина е очевидна за мен. Следователно, въпросът тук е не каква е цената, не имам ли свободно време, нямам ли, дали ще мога да се справя, дали аз имам достатъчно добър лаптоп, че да мога да обработвам и всички други глупости, които може да ви роди главата, дали какво ще кажат хората, дали семейството ми ще ме подкрепи, ще бъде на моя страна или не. Ами, мога да ви кажа, че аз съм бил в продължение на над една година в ежедневни скандали с майка ми, защото тя не ме подкрепяше. Това спряло ли ме? Не ме е спряло. Къде щеше да съм сега, ако бях слушал другите, щях да съм си още в полицията. Щях да си взимам, може би сега 1000 евро и да си джиткам и да съм много хепи, ама друг път. Пак щеше да изнемогвам, пак щеше да се чудя какво да направя, пак щеше да ходя по 12 часа нощни смени и всеки път, когато някой се напие и започне да бие жена си, и аз да трябва да ходя на място и да се занимавам с него и с техните проблеми и с всичките неща, за които даже няма и да ви разказвам толкова неща, съм видял в тази полиция, но от кой зависи, в крайна сметка? От другите ли или от мен? Винаги от мен. Поне това е начин, по който аз обичам да разсъждавам, това е начин, който на мен ми харесва, това е начин, на който аз ръководя живота си спрямо него. Естествено, не ангажирам никой с това мнение и може би тук е момента, тъй като стана доста дълъг монолог, тук е момента да ви оставя. Освен ако нямате някакви конкретни въпроси. Чакайте да проверя само. Ево за мисълта, точно кратко и ясно и на място. Благодаря ти, Димитър. Мене притеснява, че с говоренето с клиенти. Ивайло, мога да ти кажа, че имаше един курс, на който се бях записал. Той беше нещо правяка на 50 евро на месец, много, много късо. И там се говореше за някакъв начин да пишеш имейли за клиенти. Тоест пак подобно на нашата услуга, само че не да им развиваш социалните мрежи, ами да им пишеш имейлите, което много по-некачествена услуга, но както и да е. И в този курс човекът, лектора там каза и буквално обясняваше нещо и започна нагоре и трябва да се свързвате с непознати хора, които така, нещо от сорта и аз направо паузирах видеото. Паузирах видеото и си казах, не, абсурд. Няма шанс да гледам този курс повече, няма шанс да се свързвам с клиенти. Аз, за да изкарам пари, трябва да говоря с хора. Никакъв шанс. Нещо друго ще бъде. Толкова се притеснявах, толкова се вцепенявах от мисълта само, не от действието, от мисълта, че трябва да говоря с някой. И въпреки това, ето ме тук днес. Всеки се притеснява от нещо. Ние като малки се притесняваме да се качим на колело. Защо? Не защото е страшно, защото е ново. Всяко едно ново нещо изглежда трудно. Ако някой от вас ми каже нещо, което е смислено и дава стойност в живота ви, което първия път, когато сте тръгнали да го правите, не ви се е струвало сложно, трудно и гадно, ще ви поздравя. Обаче няма такъв човек на света, който да ме убеди в подобно нещо. Няма нещо, което да е било лесно от началото и да си е заслужавало. Няма такова. Точно заради това изобщо не го гледайте от тази призма. Това ме притеснява, това ме притеснява. То вие нямаше да сте тук, ако всичко си ви беше ясно. И ако нямаше нещо, което да ви притеснява. И ако нямаше нещо, което да искате да превъзмогнете. Вие нямаше да имате нужда от мен, ако всичко си ви беше наред в живота. Както и аз нямаше да имам нужда пък от други ментори и така нататък. Кристиано Роналдо, Меси имат треньори, най-великите хора в футбола. Майк Тайсън, Майкъл Джордан, Коби Брайант, най-великите в спорта, навсякъде, най-великите музиканти, най-великите актьори, най-великите всичко имат треньори. Защото ние хората имаме нужда от подкрепа, ние хората имаме нужда от напътствия, ние хората имаме нужда от човек, който е минал през пътя, за да ни прекара. Ако всеки можеше да се справя сам, ще да е супер. Ама не става. Не става. Добре, оставам ви хора. Малко се станах емоционален, тъй като тия теми наистина са ми много, много са ми близко до сърцето и са неща, които лично съм изживял и борил съм се с тях. Борил съм се с тях много време и наистина благодаря ви, че ме изслушахте като цяло. То, вие го инициирахте, така го кажа, просто ми давахте
повод да ги кажа всичките тези неща и надявам се да не съм ви отекчил до смърт. Та, оставям ви. Виждам, че няма повече въпроси. Благодаря на всеки, който беше тук. Беше ми много приятно и надявам се наистина в рамките на тези няколко часа да съм ви дал стойност и наистина да сме поставили основите на нещо. Нещо, което да продължите. Защото в крайна сметка, ето сега ще кажа още нещо, обещавам да не е много дълго. А ако гледате, нека вземем два сценария. Гледаме обучението на Йоан, 4 часа и половина, и гледаме Властелина на пръстените или Хари Потър, 4 часа и половина, примерно. Едното уж не носи стойност, а просто забавление, в случая филма. Забавляваме се и разпускаме, а другото трябва да ни носи стойност, да научим нещо ново и да станем по-добра версия на себе си. Обаче, истината е, че двете нямат абсолютно нищо различно, ако не предприемете действия. Вие може да сте гледали 10 обучения, може да сте гледали стотици часове, да сте чули цялата информация. Това е само единствено развлечение за вас и няма да донесе дори и до толкова промяна в положителен план във вашия живот, ако след това не предприемете действия. Абсолютно нищичко, нула промяна. Това ви го гарантирам. Защото промяната идва тогава, когато нещата, които ги знаем, започнем да ги прилагаме и започнем да работим върху тях. Следователно, ако вие днес си тръгнете от това обучение и след това не направите нищо, изгубили сте 4 часа и половина от живота си, разтоварили сте се, слушали сте ме, изкефили сте се и до там. И утре дори ден ще се запишете на някое друго обучение, ще слушате пак 2-3-5 часа, пак нищо. Затова моля ви, наистина, сърдечно ви моля, направете нещо. Каквото и да е то. Дори това нещо да не е да се включите в програмата. Направете нещо. Предприемете действия. Защото в противен случай никой няма да дойде да ви протегне ръка и да ви каже: айде, аз ще те спася, аз ще те избавя от ситуацията, в която си. Не, вие сами трябва да се избавите. Това е ваша отговорност. Благодаря ви, хора, за вниманието. Благодаря ви, че бяхте с мен до края, буквално до след края даже.